Здравейте, приятели! Днеска бързам да ви представя новата тренировка, която се надявам не съм да ви хареса и да причупя във вас това, че повечето от вас не харесват бърпито. Защо да не го заобичаме? И ето този е начинът, по който вие наистина, повярвайте ми, ще заобичате бърпито. Днескашната тренировка се нарича Black Jack. Black Jack се състои от две упражнения. Може да се ги комбинирате, както се прецените. Може лежанка с набирания, клекса колкови и така нататък. Ние днес ще направим комбинацията от свинг с бърпи. Правя го това и единствено с цел да помогна и да накарам да заобичате това бърпи. Повярвайте ми, лично на мене, лично аз по този начин съм заобичала бърпи. Защото на края на тренировката, ако съберем сбора на всичките повторения, вие правите 231 бърпита. И така, днешната тренировка, комбинацията между свинг и бърпи. Като едното упражнение започваме от 21 повторения и стигаме до единица. А другото започваме от единица и стигаме до 21. Тази тренировка се нарича Black Jack. Надявам се да изкарате до края. Идеята е да направиш до край. Преди да започнем самата тренировка, естествено съм ви приготвила и загрявка. Днескашната загрявка се състои от Jumping Jack с диск 20 повторения, скачени въже 50 скока, полуклек с диск 10 повторения, коремни преси с диск 20 повторения и 30 секунди планк. Това го изпълняваме 3 рунда, загряваме хубаво, приготвяме се психически и започваме тренировката Black Jack. Успех на всички и повярвайте ми, след тази тренировка вие наистина ще заобичате бърпи. Успех!